Здравей, Гергана! Аз съм Кирил от Натурално и искам да ти благодаря за твоята поръчка за комплект за деца. Този комплект съдържа 3 продукта. Единия е есенциални масни киселини. Този продукт подкрепя нашите лигавици и също така съдържа всички необходими омеги на нашия организъм, а именно 3, 6 и 9. Много е подходящ за деца, ние също го използваме в нашето семейство. Другия продукт е зелена енергия, която се пие по 2-3 капсулки, няма значение дали е преди или след храна или по време на хранене, по всяко време е подходящо, хубаво е да се пие сутрин. От течицата тя съдържа изсушена люцерна, но начинът, по който суши е много така специфичен, тъй като тя, самата люцерна, първо се изцежда до сок, след това този сок се изсушава на ниска температура, да стане в прахообразно състояние и да бъде сложен в капсулките. Напълно естествен, няма никакви добавки и най-хубавото е, че тъй като е изсушен на ниска температура, запазва абсолютно всички свои хранителни стойности и ние можем така добре да го усвоим. Другия продукт от комплекта е Colastra Coactive 3. Той съдържа коластра от крави, която така е известно, че съдържа между 10 и 20 пъти повече антитела от човешката коластра. Също може да се приема по 2 или 3 капсулки, но е важно да е 20 на минутки преди хранене, тъй като е комбинирана с пробиотик Acidophilus за по-добро усвояване. Благодаря ти отново за поръчката. Ако имаш някакви въпроси, може да се свържи с нас. Контактите ги има в нашия сайт.